Здравейте, приятели! Вие гледате четвъртия юлски брой на Извърче. Това е предаване, в което се изпълнява български музикален фолклор само от деца. Всяка седмица ние сме на екран, за да ви представяме младите таланти на България. Малките музиканти, певци и танцори, които ние наричаме пазители на българския фолклор. А ние, то е ясно. Ние сме водещите на Извърче. Но за нас стига толкова. В център на нашето внимание са участниците ни. Ето и първото изпълнение за днес. След изпълнението на тези симпатични шопчета-бобчета, сега няколко думи за шопите. Шопите са българска етнографска група. Съответно местността, която населяват, се нарича Шоплук. Тя се дели на малък и голям Шоплук. Една от версиите за името Шопи е, че той идва от тояга. Тоягата често е наричана сопа. Хайде сега да видим един шопски танц.
шопски танц. Сега е време да ви изненадаме с една странджанска песен. Ще се уверите, че и странджанският фолклор е прекрасен. Странджа планина често е наричана и свещена, защото според легендите тя е защитена от магичен кръг. В Странджа живеят три етнографски групи с много интересни имена. Рубци, тронги и загорци. Край. Уверени трябва да бъдете и вие по отношение на нашата загадка. Възможно най-скоро ни се обадете или ни пишете. Припомняме ви юлския въпрос. Кое е по-тежко? 1 кг памук или 1 кг желязо? Това е. Загадката за Юли вече е припомнена. Ако имате отговор, изпращайте писмата си на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27 за детско фулклорно предаване Извърче. Телефонният ни номер е 062-62-34-64. Имейлът ни е izvorchetoklomba@abv.bg. Не забравяйте, има крайен срок. Той е до края на месец юли. Maria!
След шопския и странджевския фолклор, току-що в изборче чухме и родопския фолклор. През средновековието Родопа планина е била известна като Славееви гори, а през османското робство като Доспадските планини. Хайде сега да поемем към тракийска фолклорна област. Следва тракийски танц, който ще спре да хъве. Bye.
концерт оставихме танц от Северняшката фолклорна област. Северняшката област е втората по големина след Тракийската. Има много богат музикално-танцов материал. Хората изобилстват със ситни движения и плетеници. Изпълнението им е с бързи крака. Танцуването е придружено с провиквания. Вижте изпълнението, което сме подготвили за днес. А от нас, довиждане и доскоро, когато ще се видим отново.